Електронна община. Бизнеса и гражданите искат електронизация. Всеки съвременен човек със смартфон трябва да може да ползва услугите на общината само с едно кликване в телефона. И това трябва да стане не само в града, това трябва да стане в селата. Защото там хората се придвържат все по-бавно, все по-трудно и ние трябва да имаме тази възможност да ползват електронна услуга, всяка една, която предлага общината.